Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дани и сега това може да ви се стори, че ми е първия клип, но всъщност ми е 19-тия, защото 19-ти няколко клипа на Palm BG са били с мен, така че са около 20 и няколко. От този канал същия, Дани Хитанов, аз съм качвал 18 клипа точно, но съм си ги изтрил, защото нещо... И сега, главно блог. Извинете. Не от мен, а от играта. Реших сега, дали влог няма да бъде много дълъг, съжалявам, ако се виждам много прекалено светло, ще направя така. Да се надявам, че ще се вижда малко по-добре. Без осветление. Така е добре. И значи, докъде гледам като капитан. Айде ще свикнете и така да съм. Аз съм вампир. Вампир без зъби. Да, и... Ох, сега. Дори ще наистина, за да ви помогна, може трябва да качвам. Трябва пак да продуцирам този клип. Така, начин. Искам да ви кажа, че ще направя една томбола. Някои от вас, които хора са ми харесвали клиповете, аз ги знам, съм ги запомнил. Mobile сайт, Playme BG. Аз все пак ще ги изреда. Ще ги напиша на един лист, защото сега трябва да скриншотвам. Така. Ще напиша няколко хора и естествено в сайта random.org. Там ще потърся и ще ви покажа там 50. Зависи колко са ми харесвали клиповете. Зависи колко са ми харесвали клиповете. Ще дам на победителя, ако го срещна, естествено, автограф. На този, който долу в описанието ще има моята Facebook страница, да ме последвате. Моят Skype, за да си пишем и там. Също може и по Facebook, ако ми намерите Facebook, естествено, аз съм недостъпен. Instagram може да ме последвате и в Snapchat, естествено. Да ми пращате, естествено, снимки. Да ми пращате покана. Долу в описанието ще има всички социални мрежи без Twitter, защото аз нямам Twitter. Нито пък Viber. Защото Twitter, аз исках Twitter, на моя телефон се ставим го изтри. Схващате ли? Facebook. Това кажа го. Няма да се занимавам глупости, то клип смятам да е кратък, ще направя една томбола в random.org. Ще напиша там колко души, естествено, ще видя, ще ги преброя. Ще ги върши, защото те са ми се запазили на компютъра. Аз не ги преработвам, просто ги слагам ги в компютъра и там ми се съхраняват. Естествено имам си отделна папка. За нея няма да правя видео, защото не ви интересува изобщо. Моите стари ключета и сигурно са се изтрили, защото сега ми е нов Windows. Да, не ви занимавам с глупости, ще направя томбола и който спечели, ще му дам безплатен автограф. Надявам се, че някой ме гледа. Ако се чуете каква е тази снимка, ще ви я покажа специално за вас. Защото аз съм много мил с вас, а вие сте много гадни с мен. Сега си спомням
едно предизвикателство да ям подправка. Още съм го забравил. Език още не го е забравил. Така че, хо-хо-хо. Зависи. Ако си ти Боби офсайд, ако ти си спечелил, сигурно се надявам криволево да си ти. Но сега искам да ви кажа едно нещо. 5 минути клипа, боже ма, аз ви губа време, просто губа си моето време. Значи, искам да ви кажа едно нещо. Последно. Тази томбола ще бъде състоена от хора, които ме интересуват, които ми гледат клиповете, които са ми почитатели и които с ме харесват. Ако този клип събере коментари от някой, естествено, и аз съвсем ще избера някой от класа, някои хора от класа, защото те са ме последвали да са на листата, защото те също са... Не, те са ми следвали клиповете деца с План БГ. И там, дето ни беше първият ни влог, дето има 182-85, не знам, и ви губа времето. Довиждане. Се надяваме това да ви хареса, да коментирате този клип. От този клип зависи... вие зависите от този клип. Вие ще получите безплатен автограф от мен, Дани Китанов. Се надявам, че клипът ви хареса. До скоро, до описанието ще има всички мои социални мрежи. От Instagram до Facebook страниците.